Уважаеми колеги и гости, темата на проекта, който ще ви представя, е малко по-различна, сравнение с това, което до сега беше представено. Проектът е с изцяло фундаментален характер и заглавието, работното заглавие, биоразнообразие на семейството Лупина и Фернандина от циклопидите на насекоми над семейство Халцибридея в планински местообитания, барклодинг и разграничаване на морфологично близки видове. Базовата организация, на която ръководи проекта, е Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към БАН. Екипът се състои от 4 човека, може да ги видите на слайда. В мое лице ръководител, доктор Амелия Боброва, специалист в областта на молекулярната биология и кръвните паразити по птиците, доктор Петър Бурджиев от Полския университет и Иси Хилендарски, който е специалист по семейството Делофиде, и един чудостранен учен, Мирцея Строя от университет Яши, който също е специалист по семейството Термалиде, с което работи Яши. Целта на този проект е установяване на биоразнообразието на тези насекоми на територията на Родопите и Стара планина и използването на баркодинг като инструмент за сравняване на морфологично близки видове и за решаване на някакви таксономични проблеми в тези групи. Накратко, кои са тези насекоми? Това са много древни насекоми с размери от 2 до 5, 6 мм. Семейството Термалиде цяло изглежда така. Разбира се, има много вариации, но това е най-често нашия мир. Това са насекоми, които са паразитоиди. Това е за разлика от паразитите, за които всички сте чували. Паразитоидите убиват гостоприемните си, т.е. когато снесат яйцата си в него, телесата му празнина. Вътре започва да се развива ларвата на паразитоида и вследствие на това развитие гостоприемника, който може да бъде някакво насекомо или паяк, например, паякцена насекомо, ларва насекомо или какъв вида, умира. При паразитните насекоми, каквито са, например, вълките и въшките и кукурените, при тях гостоприемникът не умира вследствие от този паразитизъм, който се извършва върху него. Семейството Термалиде са с много сложна биология и могат да атакуват различни гостоприемници от 8 разреда насекоми и 2 семейства паяци. Разнообразието им в света е много по-голямо от това, което в момента е известно. Над 3000 вида са известни, но се предполага, че са на пъти повече. И просто времето ще покаже колко са действително. В Европа над 1700 вида и в България са известни над 200 вида. Другата група, която изследваме, това е семейство Елопиде, също древни насекоми, те са дори по-древни от другите. Също са сложни жизнени цикли, паразитоиди по различни насекоми, над 10 разреда, по някои паяци, по някои акари, дори при нематоди в почвата. Тяхното разнообразие е над 3400 вида, в Европа над 1300 вида са известни, в България до момента малко повече от 270 вида. Тук не съм представил актуалността на това изследване. Всъщност това е актуално, защото тази група животни са изключително разнообразни. Не само имат голям таксономичен потенциал, т.е. могат да бъдат описвани много нови видове за науката, но също така една част от тях могат да бъдат използвани с целите на биологичната борба, замествайки пръскането с пестициди. Има такива видове, които са ползвани и се ползват все още. За съжаление, в България тази практика не е навлязла достатъчно и се разчита на значително по-лесния начин с пръскане с пестициди да се унищожават вредните вида. Районите на проучване, които са заложени, които бяха посещавани многократно в
в рамките на проекта са Западна Стара планина, Бърковска планина, Нова планина, Малка Голяма планина, Централна Стара планина и част от Източна Стара планина и Западните Родопи предимно, малко по-малка степен Източните Родопи, като използваме стандартни методи за събиране на насекоми, събиране с етомологичен сак, малезни дълговилки и и събиране на различни галови образования по растенията, които се предизвикват от някакви насекоми и всъщност представляват нещо като микроместообитание, което се използва от различни паразитни единици. В резултат на нашите командировки и посещения на различни находища в страната, установихме редица нови видове за изследваните райони, също така нови видове за България и за науката. За територията на Родопите установихме общо 9 вида от семейство Родопиде, най-много от този глифос 3 вида, нови за Родопите. Въпреки че фауната на Родопите е сравнително добре проучена по отношение на това семейство, въпреки всичко пак се оказва, че има доста видове, които не са известни. А на фауната на Родопите по отношение на другата група на насекоми изобщо не е проучвана, така че там всеки определен вид е нов за района. Цялостният сумарен принос за територията на Родопите, който отчетохме, е нарастване с 18%. На известните видове. По отношение на фауната на Стара планина, също почти напълно непроучена, 9 нови вида за тази планина от Елопиде. От Термолиде все още материалът не е обработен, но няма нито един известен от там, така че всички ще бъдат нови. Приносът 4 пъти се увеличава броя на известните видове от тези групи за Стара планина. За България, може да видите тук, 9 вида, нови за малката страната сме установили и 7 нови от Търмолиди, 7 вида, нови също за малката страната от Търмолиди. Когато се описват нови видове за науката, обикновено трябва да имаме достатъчно насекоми, т.е. достатъчно индивиди от дадения вид. Затова много често се сблъскваме с проблема, хващаме някакъв вид, който сме почти сигурни на 100% черно, обаче имаме само един екземпляр. Това е много неприятно за таксономите, защото не е добре да се описва вид по един екземпляр. Може да се окаже вариация, може да се окаже някаква малформация и е рисковане. Затова е хубаво да имаме повече индивиди. В случая с единия вид имаме достатъчно индивиди и ще започнем да подготвяме диференциалната диагноза на този вид. Той беше уловен в района на Смолян по планина Смърч с Осене на 1660 метра морска височина. Другия вид трябва на град Батак с Осене в Тревостоя. За съжаление, помигваме само от това екземпляра, но съдяваме тази година да убим още, за да имаме достатъчно материали за написание на вида. Установихме някои нови данни за биологията на видовете. Например, шипковата галова оса на Полепис розе образува специфични галови образования по розите, по шипките. Комплексът на насекоми, които обитават тези гали, е доста добре проучен, продължение на повече от 40 години е проучван. И въпреки всичко, преди няколко години описахме нов вид за науката от това съобщество и сега установихме нов вид не за науката, а за самите гали, нова асоциация,
от семейството Алофида, т.е. епизодът до сега не е бил наблюдаван в тези грани. Той е вероятно паразит или по галообразователя, или по един хипер паразит, по някои други паразитоиди, които обитават тези грани. По отношение на биологията също установихме в района на Доспад общо 6 вида от семейството термалиди, които трофично са свързани с търболизният ребреник от семейството Астерацея. За сега нямаме данни точно каква е връзката, дали е трофична по отношение на цветовете, т.е. страница с нектар, или по някакъв начин част от тези видове са свързани с ларви, които се развиват в различните растителни органи на това растение. Това е по отношение на биологията на видовете. И съответно имаме една публикация, която е предадена за печат. Миналата година част от данните бяха представени на конференция в София. Конференцията беше юбилейна по повод, мисля, че беше 70 години в създателството за гората, ако не се лъжа. На нея представихме част от резултата, след това ги допълнихме и съответно пуснахме публикация. В нея сме дали така един добър литературен обзор по отношение на фауната на родопите и сме анализирали какви са настоящите познания и ще бъдат за напред възможности и перспективите за развитие и сме съобщили, разбира се, имаме вид за фауната на страната. Това, което не съм добавил в слайдовете, е всъщност това, което ще прави втория етап. Втория етап, освен че имаме така значително количество нови хомостични данни, ще се получат след определението на таксономичното генерация на насекомите, ще използваме също и молекулярни методи, като са предвидени, ще бъдат секвенирани гените за циклохром целоксидаза, здравните гени, здравни гени за циклохром целоксидаза и също така емодиадените гени 28SRDNK, който също се използва много често за филогенетични молекулярни изследвания за получение на ципокриви насекоми и за други насекоми, но ципокривите най-често се използват тези два цитохромоксидаза и за 28S. Ще сравняваме близки видове от някои родове, които са проблематични, които имат подобни на морфологично мъжки индивиди и се надяваме да допринесем по този начин за по-доброто разпознаване на тези видове. Благодаря за вниманието.